Здравейте на всички, аз съм Трудно. Ние ще играем CSGO. Малко ще почекаме. Ще отнем време да си играем CSGO. Аз си взема този пистолет. Имам тия ножки Shadow Daggers, само че да намаля. Готово, намалих. Също забелязах, че има нов апдейт, който добавя тези нови ръкавици. И там беше още нещо. Да, и R8 револвера, което е най-смъртното оръжие. Аз не бих използвал, бих използвал Deagle. Защото R8 револвер, хора, казвам ви, ужасен е. Ужасен е този пистолет. Препоръчвам ви да не играете с него. Ако мислите първия изстрел, вече направо се знае, че сте мъртви. Защото като го мислите, то нямате, все едно нямате право да стреляте пак. То така бавно стреля. Той, нали, бавно стреля този пистолет. А пък като пропуснете, нали, вече в смисъл, те вече са ви убили. Докато с Deagle може и отдалече да ги оцелите един път в главата и да умре. А с 2 изстрела в тялото, знаете, е много опасен. Много опасен иначе Deagle. За мен Deagle е по-готино оръжие. Отколкото с някакви тъпи револверчета, които въобще не струват. Има като Deagle е много по-хубаво оръжие от револвера. И тия Shadow Daggers пълния шит. Най-гадните ножовки, хора, казвам ви. Ама ако сте с тях и направите нещо като това, ако например се жертвате за някой от отбора да пробвате на някой от тия от терористи или от контртерористите да го будете така поне 2 пъти и онзи, ако го цели, например, един път в главата с някое оръжие, направо не вече е мъртв. Че да взел там Мак 7. А знаете, сега Мак 7 ме учах с него оръжие. Няма пък да не говорим. Само че хора, ще се върна след малко. Добре, хора, че се върна. Пак продължаваме с теса. Малко почнах да поправям там някои неща. Настройки, тия неща. Правих някои неща на компютъра, всичко. Сега върви много добре. Аз това ли мисля? Аз иначе хора да знаете, съм много добър с Deagle. Аре. Това беше хедшот движение. Направо приспах. Какво е? Казва граната. Добре, отиваме. Тия ръкавици са много готини, казвам ви. Че то Deagle го хвърля. Е така, който иска да си го вземе. Максе! Защото аз искам Glock 18. Защото хора, Glock 18 преди никак не ми харесваше. Преди беше за мен едно от най-гадните оръжия.
Харесваше ми, само че като бях от терористи и го използвах, беше много грозно, изглеждаше. Но вече с тия нови ръкавици е много по-готино. Всяко оръжие вече става по-готино. Не изглежда така тъпо, например, някакво смотано. А става така с едно по-хубаво. Защото тия ръкавици преди АВП-то, като го държиш на терористите, не се виждаше, че го държиш. Държиш го все едно само с пръстите, не си слагаш, не го фащаш с цялата ръка, а все едно само е така го фащаш. И то беше много тъпо така. А сега с тия ръкавици те и ръцете ги подобриха. А тия ръкавици са по-дебели и по-хубави. Като на контртерорист. А сега вижте как изглежда глока. Много по-хубаво изглежда. А сега ще ви покажа как изглежда на контртерористите. А вижте на контртерористите ръкавиците какви са. Сега само да си взема МК. 5-7. Етия. Вижте как изглеждат. Много по-готино изглеждат от преди. Всичко с тия нови ръкавици играта направиха много по-хубаво. Ама с този нов R8 револвер съм съгласен. За него не, ама за другите, за тия ръкавици апдейти много ми харесва. О, всичките наведнъж хора. Вижте сега АВП-то какво е по-готино. А и тия, то пистолет вече е по-готин. Всичко вече е по-готино. Казвам ви, с тия нови ръкавици направиха много хубава играта. Вече не ми е така тъпо да играя. Разпиши се, бе! Уй! Аз пострелвам. Аз хора не съм много добър с АВП. Преди бях много добър с това АВП. Ама сега вече много не съм добър. Аз преди много, като бях с АВП, винаги ги биях с там. Всеки път им правих хедшоти. Вече това се стана, се обърка и вече не става така хубаво като преди да ги убивам. Защото преди в движение можех да ги убивам още докато тичат и докато скачат. Един път докато скачаха, 5 пъти го направих това. Един такъв, докато играх в един сървър, значи един се въртеше на двете страни и скачеше и аз с АВП-то направо главата му отнесох. Стрелна го главата, той спомисли това хак ли е, бе, какво е, и ми пише в чата хак долу. Пише хак. Аз въобще не направя хак, защото аз преди бях много добър с АВП. Ама вече това не е така. А това беше преди там някъде 3 месеца го направих. Когато ги нямаше ти апдейти. Да, беше преди там 3-4, преди 5 месеца бях. И аз позабрах. И преди 5 месеца направо можех да им отнасям главите, а с пистолет съм добър. Ама аз се пак да взема. Вижте как изглежда това вече. Как изглеждат всички неща. Аз сега пак си се върна от терористи. И надявам се този клип да ви харесва, хора. Ако искате още такива клипове, пишете коментари, лайквате клипа и се абонирайте до следващия път. Чао!